от една седмица съм болна. Писна ми. Но днеска съм в настроение да си махна пижамите. Искам да се почувствам и аз малко човек, защото вече втори или трети ден май нямам температура. Започвам да говоря по-нормално, без да се давя като изоглавена постоянно. Общо взето миналата седмица, то вече то месеца ми бина, аз още съм в миналата година, сещате се, миналата седмица теснах позитивна за нашото приятелче и бях много зле няколко дни. Сега вече се оправям, сиропи, суполивки, какво има тук, капки за нос, всичко е събрано, но вчера вече ми се пиеше кафе и пих кафе, което за мен е добър знак. Днеска съм си дори на чайчето с колагена. 3 дена бях много зле. Много зле. Но сега ви оставям, то тя за тема бързо един душ и да видим какво ще правим едните дни. Още малко болничен вкъщи, но вече имам желание да правя някакви неща. Вчера забравих да си сложа да си направя чия пудинг, та сега спретвам едни бързи протеинови, бананово, кисело-млечни палачинки. И тъм опуснах едни сторита в Инстаграм, в които много ми е интересно, ще се радвам вие да оставите коментари отдолу. Имаш ли хора от вас, които не изпитаха обичайната доза мотивация, която идва с настъпването на новата година. Не знам на какво се дължи, но на мен, честно казано, този януари, който сега приключи вчера, е, може би, един от най-демотивираните ми месеци, един от месеци, в които просто ми беше най-трудно да се фокусирам върху каквото и да било и да остана постоянна в каквото и да било, освен грижата за кожата и витамините, между другото, това съм много горда. Но мисълта ми е, че ми беше много трудно да се организирам, примерно да отида на тренировки, въобще всякакви такива неща, които по принцип са си част от ежедневието ми, този месец имах много трудности. Айде, нали сега съм и болна, примерно, и случваха се и някакви други неща, но не знам. Различно го усещах, не знам как да го обясня, та ще ми е интересно дали съм била сама или още някой друг така се е почувствал. Иначе идеята на сторитата ми беше да пусна истории, свързано пък с хората, които са започнали януари супер надъхани, мотивирани и до 31 януари са забравили за всичките си обещания, за целия vision board, целия план и общо взето от това, нали, ще се храня по-добре и ще спортувам, сме минали на абе, добре съм си така, нали съм си свикнал, един живот живеем. Да, ако и вие сте от тези хора, дето се почне супер силно и сега вече не е много сигурно каква е визията за напред, оставям ви линк към едно от най-любимите ми видеа, които съм правила в YouTube, свързано с принципите на дълготрайната промяна. Във времето е помогнал на доста хора, на много от моите клиенти. Се надявам и на вас да ви е полезно, но ще ми е интересно да оставите някой коментар, да си поговорим малко на тая тема, свързан с навици, пък с промяна. Успея да си направя и палачинки, да не остана гладна. Ще е много добре. Не мога да разбера. Нещо бъркам в тази смес, но не мога да разбера какво. Тъй като все пак все още гледам да съм по-скоро изолирана в тази стая, да не съм много отдатка, да не излагам останалите на моите бацили, си внесах килимчето тук и днес е първия ден от цяла седмица насам, където изпитвам желание да направя каквото и да било. Затова сега ще си пусна едно 10-минутно разтягане от любимия ми канал. И след това нещо, което съм решила, ама айде после ще ви разкажа за какво става въпрос. Welcome, this is a 10-minute morning yoga wake-up to help you feel energized and ready for the day. Option to place pillows
elbows between the knees and underneath the left knee. Belly release, give yourself a big hug. Walk yourself all the way up. Coming into a tabletop pose, side to side. Сестра ми, специално заради теб съм решила днес да се гримирам. Нищо, че ще съм си вкъщи, но пък това може да ми даде мотивацията да седна да запиша няколко видеа, които имам да записвам. Така че ще тествам подаръка ми, който беше от Еми, от Beauty Workshop-а. Тук има някакъв, това мисля, че е молив, би трябва да е молив за очи. Да, надявам се. И тази спирала ще я изтестваме. Междувременно ми пристигна пратката от Sephora. Сега ще я отворим, защото тъй като ми наближава рождения ден, тук като си член на там, програмата им на Sephora, имаш подарък за рождения си ден и обикновено имаш да избираш между 2-3 различни. Аз избрах ето този, който е на Charlotte Tilbury, не знам, но мисля да го тестваме днеска. Instant Turnaround Moisturizer. Някакъв крем. Мисля, че това е Magic Cream. Какво е това? Setting Spray. Party all night, stay all day. Това го знам за какво стана въпрос, сестра ми, ти ми се подиграш, че никога не разбирам, ама това трябва така да се нафъскам след като съм се гримирала, да ми държи по-дълго време. Днеска може да се напръскам, защото и без това е толкова голямо на фона на това, че аз не използвам козметика по принцип. Това сигурно ще ми стигне за цялата година, да не кажа и повече. И какво имаме тук? Червило, мисля, че беше. Тупа, гледайте, какво миниатюрно. Ама много готино, де. Кефят ме опаковките. О, Мони, от твоите любими цветове, како? Ще ти донеса да го тестваш. Така че това ми беше в пратката. Обаче, естествено, няма как да си поръчаш само безплатни неща. Като искаш да имаш безплатните неща, трябва да имаш някакъв минимум. В случая, за да си взема бърда и гифта, трябваше да имам поръчка поне за $25. Та се чудих какво да взема. И накрая... Що му чуш, че нещо ми се губи? Или тези двете ли съм поръчала? Да, май двете съм ми поръчала. Щото имам някакви безплатни неща. Тук за пробване, но тези ще отидат в банята. Взех този коректор на Sephora. Аз не ползвам коректор, но сестра ми много ползва, така че днес ще го тестваме и след това ще отиде в купчината, която е с неща, които да нося на сестра ми, като се прибирам към България. Общо, взето аз като се прибирам, куфара ми е пълен с подаръци предимно. И аз даже не мога го отворя, как ще го тествам. Много съм смотана. Иначе не съм смотан човек, да ви кажа. Обещавам ви. Не съм такъв неандерталец, какъвто може би изглеждам от това видео. Дешна промоция. Взех го. Даже не съм сигурна дали цвета е такъв, какъвто ни трябва. Пред мен изглежда банко тъмен за мен. Пука ли си, не ти пука? Шафанът е на лятото. И тук. И другото, което си купих, е това на Rare Beauty, пък течен руш, блъш, пише. Много хубави отзиви има за Rare Beauty за козметиката. Има някакъв, що пък не. То е много маничко обаче. То пък колко ти трябва. Аз пък много маничко, па иначе не нося козметика. За 10 години напред, сякаш искам да ми стигне. И имаше пак с точки да си взема безплатно същия комплект, който аз имам с това. И взех на сестра ми. И сега ще снеси близначки. Така. Хайде. Да вземем да се гримираме. Взема съм си и огледалото. Нашия приятел.
Иначе аз все пак имам някаква козметика. Не е като да нямам. Като, например, тази слънцезащита, която я купих в България от DM, защото сестра ми я препоръча. Все още имам от нея. Не, между друг, това е може би друг навик, който трябва да изградя, ама нека да сме благодарни и да оценим факта, че аз вече 32-ри ден имам ежедневна грижа за кожата, смисъл всеки ден смия лицето, всеки ден слагам някакви кремчета, понякога дори серум, понякога дори маска за лице си правя и всеки ден спя мултивитамините и витамин D-то. Това преди не ми се е случвало толкова дълго време да го задържа, така че аз съм много горда от себе си. Стъпка по стъпка ще свикнем с слънцезащита и с всяка други неща. Имам ето тези сенки за очи, между другото. Бях си го купила, бяха на някаква промоция, ако не се лъжа, нещо от сорта на не повече от $10 в Sephora. И както виждате, те са ми вече от година и половина, може дори и повече. Почти неизползвани, но днес ще си сложим, днес се чувствам настроение. Имам тези два молива на Essence, които също съм си ги купувала, като съм си била в България, между другото. Един син, един черен. Тази спирала на Dior. Това червено червило на Dior, между другото, е брутално яко. Ако се търсите червено червило на Dior, това е, сега ще ви кажа, аз съм го споделяла май друг път. Dior Rouge Forever Liquid с номера е 999. Ето, мисля, че тук се е. Надявам се да се е видял. Така. О, имам и на Tarte това, което е като CC cream, BB cream, Tinted Hydrator. Да, някакво кремче с тинт. Него нека да не коментираме от кога го имам, защото даже не знам дали е безопасно да си го слагам на лицето, но все пак. А имам и тази спиралка, малко останала още от някои от тестерите, които съм си поръчвала. Добре, тези спирали ги прибирам, защото ще пробваме новата. Червеното червило го прибирам, защото ще пробваме новото червило. Слънцезащита сега няма да слагам. Така... Moisturizer. Хайде да сложим един moisturizer на Fresh. На тези, като ги правят, и те са за повече от едно ползване. В смисъл, това е твърде много крем за едно ползване. Обаче, все пак аз пък не мога, не знам, така като съм го отворила, да го стая така отворено, на мен не ми изглежда адекватно. И се мацам с двойно повече крем, отколкото трябва. Се е станало мазна. Това го усещам, че е мазничък. И една част отива в бакулка, защото не знам смисъл. Вие ми кажете, като получите такива тестери, как ги получате? Защото аз не виждам как мога да ги... Как иначе мога да ги оставя на една страна, те да знам. Ако има някакъв трик, който пропускам, кажете. Май няма да си слагам. Аз без това и не си слагам, пък сега точно като съм вкъщи няма да слагам, но ще пробваме. Сестра ми казва, че... Сега сте смазаните ръце, аз не мога да го отворя даже. Ей, стана. Май, това е... Това е много тъмно. Не мисля, че има смисъл. Да продължавам. Добре, това трябва да ходя на баятен, за да писваш работа. Аз когато съм бяла, то това е за шоколадови хора, разбирате ли? Мисъл, гледайте. Няма да го тестваме това. Разбрало се. Не знам колко ще се гримираме, но... Да се опитаме да си сложим поне какво беше то по-светлото, трябва да е отдолу. Не така казваха.
как сте вие иначе, как върви живота. Аз 2024-та още сякаш не мога да усетя, че е почнала новата година, то цял месец мина, но няма проблеми. Пресет много готини неща, между другото, ако ме следвате в Инстаграм, последвайте ме, защото на 18 февруари, живи и здрави, ни предстои първото пътуване за годината на много хубава дестинация. Една от мечтаните дестинации на сестра ми. И както винаги, един ден по-рано, на 17-ти, ще пусна жокер на стори. Ще имате 24 часа да гласувате. И трима от познатите дестинацията ще си спечелят картички оттам. И това е дестинация, от която бихте искали картичка. Поне аз бих искала картичка. Но се вълнувам, нямам търпение. Както казах, рождения ми ден е другата седмица. Тъдето вие, когато го гледате, може и да е минало, защото аз ще го кача. Да, ще го качвам след рождения ми ден. Какво друго? По време на пътуването ни... Не мога аз така да приказвам да се гримирам. Аз не мога да се гримирам без да приказвам. А като приказвам, имам чувството, че съвсем пък... Значи, нали знаете, като гледате тези хора, дето са, знаят какво правят и се гримират. И те го правят да изглежда толкова лесно. Ай, тука така, ай, тука завърташ, затаковаш. Трябва да се запиша на курс за грим. Катито, мисля, че бях гледала от моите треньори. Тя е професионален гримьор. И прави курсове. Мисля да дадем да се запиша на един курс за това как да се гримираме сами. Че то направо грехота, разбирате ли, аз нищо не знам. И сега даже не знам какво да правя. Тук има една кръгла, дето обикновено само я вземам и така правя. Блендиране ли, как се наричаше това нещо, ама аз дето така правя и аз не знам какво правя. Колкото там да не изглежда много отрязано. Тук едното изглежда кръгло, другото съм го направила, изглежда по-заострено. Няма проблем. Хайде да си сложим малко цвят на бузите. О, ма то бая това, гледайте! Мале! Оф, не, хора, приличам на клоун. Не мога. То тук не трябва. Не, това е абсурд, Приличам на бабите от едно време, сещате ли се? Майко мила! Значи сам деца къпах и си мих лицето. Добре. Отива за сестра ми, като съм с нея, тя джаба може и да ме гримира. Да пробваме все пак молива за очи и спиралата с тях. Знам как да боравя горе-долу. Но ми харесва хората как се слагат очна линия, ама с бога ми не мисля, че мога да си сложа. Установих, че толкова съм свикнала да ползвам мостри на спирали, че сега като си купих тая на Dior пълноразмерната и сега нали тая дето име ми я подари, чак ми е неудобно, защото по-дълги, аз съм свикнала с нея мъничките. Ако някой от вас разбира от грим, не ми се присмивайте твърде много. Нека се съгласим, че всички имаме силни и слаби страни. Чакайте, че пращат тук разни съобщения, аз не мога да ги прочета без очилата. То много хубаво било. Смисъл, усеща се много хубаво. Аз имам по един много дълъг косъм, дед ми изкоси ме кара да го дръпне. И аз само го зализвам тук. Трябва да отида от време на време, се сещам два пъти в годината да отида. Така и тук само ми ги постригват. Смисъл, аз не давам да ми ги скубят, само ми ги постригват и евентуално, ако тук ми е излязло нещо, само ми го махат. Но никога не съм си оформила веждите. Смисъл, никога не съм ги изтънявала или каквото и да било. Не за друго, но не съм изпитала нужда. И аз като цяло не обичам нещо да ме боли винаги. Което мога да избегна, го избягвам. Като болка.
Между другото, тая година, като си стигна до България, е та бемка тук, вероятно сте виждали, аз имам бемка и тук имам една бемка, която е... Чакайте, тук дали ще се види. Ето тук, такава, която е като 3D бемка, нали? В смисъл, че е изпъкнала. Но тази конкретно, аз много искам да отида да се консултирам със специалист. Ако познавате такива специалисти, които да разбират такива неща, оставете им координатите долу, защото за тази бемка специално, тя преди не беше чак толкова изпъкнала. Беше изпъкнала, но не беше чак толкова много. И там преди години започнаха да ми растат косъмчета от самата бемка. И, примерно, бяха излезли 2-3 косъма. И в началото бяха много малки и не ме правяха впечатление, обаче после станаха, нали, такива по-дълги. И аз сега започнах, нали, преди, не знам, може би преди 2 години, започнах да ги постригвам. Обаче, то ти като ги постригваш, те растат повече и са по-твърди и по-такива. И като цяло знам, че човек трябва много да внимава с бемките, трябва да следи за размера им и всякакви такива неща. Интересно ми е, ако имате някой, който препоръчвате като специалист, да пробвам. Искам да се консултирам просто, дали трябва да се премахне, какво мога да направя, така че чисто от здравословна дори гледна точка, оставете за визия ми, както виждате, пукамите ми дреме, аз съм се приела такава, не ми прави на мен впечатление, но чисто от здравословна гледна точка ми е интересно. В този цвят червило, той е черния му лиф и с тая лента за коса ми е малко 90s vibe там, early 2000, въобще взето от моите години. Това е нещо, сега ще си пръсна аз в очите накрая. Мирише много хубаво обаче. Само за дет мириш, хубаво ще го ползвам. Така, сега. Какво ще правим друг днеска? Ами, така и така съм се гримирала да взема да запиша с някоя видео за мембърите на канала, че тук съм подготвила едни информации, едно чудо, но нали бях болна, не можах да стигна да запиша самите видеа, така че оставам ви, защото телефона ми трябва за да запиша видеото. Добро утро, хора! Все още е февруари. Нищо, че по времето изглежда се едно е пролет. Аз вчера нищо не съм ви снимала, защото от 7 сутринта до почти 4 след обед бях от Zoom среща в друга Zoom среща, в друга Zoom среща, разни обучения. И просто накрая вече бях наистина скапана. Ми тук направя едни макарони с сирене. Това вечеряхме. И после погледах малко филм и 8:30 мисля, че си легнах. Така че, да, те изтървали нищо. Днес е събота и отивам на работа. Сега ще направя едно чайче, нещо малко да се разсъня. И ще чакам после вече Митко да дойде да ме прибере от работа. И евентуално да ме заведе някъде на кафенце. Много е хубаво така да си има човек такива традиции. Всяка седмица да ходим на някой ново кафене, нещо да пробваме. Може да споделите вашите традиции какви са. Защото много лесно човек влиза в, как да кажа, колелото на ежедневието, на всички домашни задачи и всяки такива неща, които имаме. Хубаво от време на време, като се усетим, че сме в коловоза на едно и също нещо, да разчупваме малко нещата. Вчера пак нищо не съм ви снимала общо взето, но вчера изпитах някакъв неприязъм да съм пред камера. Рядко ми се случва, но има моменти, в които просто нито ми се говори и за мен е някакси неадекватно да пусна камерата и примерно да съм супер хепи, енергична и такава да ви говоря някакви неща, да го фейкна за 5 минути, колкото да имам някакво съдържание и после
да съм тотално различен човек. Затова на мен много не ми се получават май тези седмичен влогове. Не знам, вие ще кажете харесват ли ви или не. Понякога виждам, че по-добре става. Друг път имам чувството, че по-скоро става ми се включва в различни дни. Ви говоря някакви рандъм неща и не знам да колко ви харесва това. Но сега съм пуснала да гледам влога на сестра ми. На нея и се получават седмичните влогове. Много интересно. Така че ще оставя линк към нейния канал, ако няма следвате. Най-малко, което заради доза сладост от близначките всяка седмица, може да я гледате. Но, да, иначе се чух преди малко и с тати. Общо взето, 2024 година започна, преди да влезем в годината, започна с визията за много сбъднати мечти тази година, с план за много неща, които предстоят, които първо ще правим. След това влязахме в 2024 и с гръм и трясък се случват някакви неща в личен план, които така да те разтърсят, нали, дето се вика, чисто емоционално, ако ще е здравословно и така нататък. Малко като препани камъчета, нали, пред каруцата. Иначе от към професионален план нещата някак си вървят, обаче в личен план има доста неща, които разклащат, те няма как, нали, всички сме хора. Но пък вярвам, че всичко ще се подреди и всичко ще е наред. Просто не е най, как да кажа, не е най-романтично тизираната версия на започване на годината, като човек може да си представи. Та сега пуснах си едно кафенце, даже добре, че вкъщи нямам мляко, си го пуснах директно чисто и пускам да си гледам Мони и децата. И след това се захващаме с задачите за неделя, което е чистене, миене, управене. С нощи пуснах пералната, така че поне това нямам да правя. И после с Митко трябва да отидем да напазарим за седмицата и да сготвим. Добре, и в днешния влог, който започва от нещо много вълнуващо, защото отивам на танци. Ние сме на малка разходка в неделния ден и наистина времето тук въобще не притича на зимно. А след това ще ходим да пазарим, защото днес ще пробвам рецепта за катино мезе. Това е един от... Това е един от специалитетите, който ядахме като бяхме в Банско, като си бяхме в България миналата година и успях да изнамеря рецепта. Изглежда супер лесно и простичко. Ако стане, скъйте паци, ще ви я споделя. И мисля да го изтествам, за да може другата седмица водя лайв готвене за клиентите на Slay Body Challenge. Мисля да я включа като рецепта, заедно с тракийска топеница. Много хубав дип от печен пипер, яйца и сирне. И кисело мляко. И чесън джек. Топеница. Топеница означава да може да си топниш, бе. И разделим прокус и круасан. Да си направим първо чая или бюти дринка ми и да си напълня и вода. Тези си държа на работата, за да не си ги размазвам постоянно и да не трябва да си правя още от къщи чая и не да го мъкна. Закуската е чия пудинг и това като цяло ще ни бъде закуската в следващите 4 дни. За буквално няма и 5 минути, по-малко 5 минути. Си приготвих 5 порции, така имам закуска за 4 дни и за една междинка.
обяда ще ви го покажа после. Айде да ходим на работа. Това е обядът. Не изглежда много приветливо, защото вече не знам колко пъти се е лангъркал, но това е Катино мезе, такъв бански специалитет с малко картофено пюре. Днеска нямам прясна салата, просто снощи не си приготвих и днеска сутринта няма време кога да си мия зеленчуците да ги оправям, но това ще е за обяд. Иначе съм си взела и едни бадеми, които си ги бях накиснала преди това. Това ще ми бъдат междинките за днес, защото като съм и на работа, това обикновено ми е най-лесното, което мога да изхрупам, дори като имам работа с пациенти. Добро утро и честит ми рожден ден на мен. Днес става на 32. Реших този повод да се кремирам, защото и без това се кремирам три пъти в годината. Това червило, ако имам от две години, това просто е показател за какво говорим. И сега си отворих набързо само дали Инстаграм да видя. Естествено сестра ми беше направила супер милия клип и аз се разплаках и пращам снимка как реба. Викам, не ме разплаква, един път съм се кремирала. И сега се оправям да ходим на работа. Айде, вземам ви се с мен, ще ви покажа как ще отпразнуваме рождения ми ден и ще си поговорим малко за годините, живота, промените. Вече сме в офиса и за мое щастие сутринта ще започне по-бавничко, защото някои доктори са на почивка, други започват по-късно, така че аз мога да се насладя на безплатното си кафененце. Хубавото тук е, че повечето места, магазини, кафенета, които имат такива reward system или такива клиентски системи за награди, да събирате точки и така нататък. На рождения ти ден винаги ти дават някакви безплатни неща или някакви кодове за отстъпки. Така че днес сутринта ще се насладим на едно кафенце, което ще измести чайчето ми. Митко ми е изпратил нещо от Starbucks на работата, да ме изненада. Днеска ще прекалим и с кафе, и с сладко, с всичко. Гледай го. Тази година една от целите ми е да се грижа малко повече за кожата си, като както виждате има нужда от това. Така че сега си направих един коледен, ще да кажа, подарък за рождения ми ден. Ето какво си взех, да го тестваме идните дни. Свърших работа, сега мисля да се разходя малко, да не бързам и да се прибера вкъщи, си направя една маска за лице, въобще, дед вика сестра ми, си направим красиви. Но да, нищо, че е вторник, пак можеш да си направиш деня много, много, много специален. Избрах си ето тази тортичка да купим. Обикновено, като се прибера от работа и се преобличам с домашните дрехи, но днес искам все пак да не съм по пижама, така че сега само ще сменим горнището, че ми е твърде топло с дълъг ръкав. Айде ходим да си изчистим лицето. Интересно ми е между другото, вие от кои хора сте, които си обичат рождения ден и нямат търпение за него? Или тези, които по-скоро избягват рождения си ден? При нас аз си обичам рождения ден. Митко хич не ще да чува за него. Просто, ако трябва да съм честна, моята философия е, че човек трябва да е благодарен за всеки ден. В крайна сметка знам, че много хора се бъкват на рождените си дни след някаква определена възраст, защото видиш ли, устаряваме. Ама честно казвам, като се замислите колко хора нямат привилегията да устареят, за мен лично си е голямо щастие, че устарявам.
защото това значи, че съм имала още една година, изпълнена с моменти с любими хора, с готини изживявания. Да, със сигурност с някакви премеждия и препятствия. В смисъл, няма човек, на който живота му да е някакъв перфектен и без някакви проблеми. Годината започна много наопаки. Въобще целия ми януари, мисля, че беше доста наопаки. От към здраве, загуби близки хора. В смисъл, случват се такива неща, нали, те са част от живота, няма как да ги избегнем. Но мисълта ми е, че това не ми е сломило, не е казал, оф, добре, отписваме тази година. Вярвам, че ще се променят нещата, късмет ми ще се промени. И просто знам, че това е част от живота, какво да направя. Мисля, не е приятно, не си мислете, че сега вдигам купон за това, че нещата ми вървят наопаки, нали? Не е така, естествено, че ми е кофти, тъпо ми е, има някакви емоционални моменти, но после си казваш, it is what it is, поредния препани камък пред моята каруца, който не знае към какво реферирам, не сте ми чели книгата, за това ви разбирам, но там точно в една от главите говоря точно за това, че много често изпадаме в тая въртележка на оф, нали, тъкмо мислех, че нещата се подреждат, обаче видиш ли, еди си какво се случи, пак всичко нали наопаки, но то само на мен е ли така. И обаче не се замисляме, че с всички им приятели, с които говорим, всеки споделя за някакво такова. Да бе, само еди си какво, тъкмо си мислех, че се подреждат нещата и айде, това ми се случи, оф и на мен е само така. Обаче ако е, ако всички се отплакваме, че видиш ли само на мен е така, видиш ли тъкмо да ни се подредят нещата и хоп препъни камък, хоп греда, хоп дупка, хоп не знам си какво. Значи може би не е само при мене, може би всъщност просто си е част от живота. Нали? Никой никога, така го казваме в книгата, едва ли някога ще стигна момент, в който всичко ще ми е перфектно, ще остане перфектно и никога повече няма нещо да се прецака. Може и да стигна такъв момент, ама като съм новия свят и тогава, честно казвам, няма да ме бърка много. Какво? Що? Така че, направете си маска, сложете си едно вино, снете си един любим филм. Ето аз съм си пуснала Кости от татка, нищо, че съм го гледала 165 000 пъти, кефи ме. Това ми е нещо любимо. Ще си сипя едно винце. Ще изчакам маската да засъхне. Изкарвала съм. Чакайте. Ей, аз имах четка до маската. Нищо. Пак ще си мия ноктите 20 хиляди часа. Митко да не види, че се чистя в неговата хавлия. За вечеря съм изкарала наденички, които купихме от италианския магазин, защото който ме познава, знае, че аз много обичам наденици. Това ми е най-любимото нещо, като се прибира в България, домашен суджук и домашни наденици. Ако мога, само това ще ям, просто защото тук в Канада супер трудно намирам хубави наденици. И предния път от италианския бяхме попаднали на такива деца много яки и сега като бяхме пак там, си взех, така че вечерята ще е наденички, ще направя една хубава салата и май има още картофено пюре, което ми тук е направил. Ще, още сега всъщност ще си сипя една чаша вино, защото защо пък не? На 32 ставам, мога и две чаши да изпия днес, нали така? Тъй че, айде! На здраве. Трябва да измия и една тава. Ама нямам телче. Ма ще го оставим за утре. Този месец съм си поставила за цел, че цяла година, стартирайки от 1 февруари, ще правя лицеви опори всеки ден. Без да имам някакъв минимум или каквото и да било, просто искам да го изградя като навик, за да почна да работя по-консистентно за горна част, защото честно казано 2-3 седмица да не работя за това и веднага ми се отпускат мускулите. Една
секунда, да не ни копирайтнат, че се чува сериала. Така че днеска, въпреки че ми е рождения ден, даже не съм се и преоблякла, но ще направим едни десетина лицеви опори. Аз ги правя женски още, но целта е до година, като ви покажа прогреса, да мога да правя и пълни такива. Хайде. Докато чакаме тук да се приберем, да хапнем малко междинка с накиснати бадемки. Митко се прибра, едно мило букетчето от него и картичката, която от вас ме познава, знае, че аз много държа на картички, подарък може и да няма, но картичка винаги трябва да има. Чупената ми се листичка. Чакай с пожеланието. Чакай да не падне. Йей! Закуската днеска пак е чия пудинг и отмятаме задачи, срещи, зумове, всякакви такива неща. Клетайки. Ама леко да не са удалечи. Върших работа и минах сега да понапозаря, че ми се дояде рибка, така че взех сьомга, за да взема хляб и маслини и се прибираме към вкъщи да поработим още. Днеска водя лайв готвене и вчера ходихме с Митко да пазарим. И аз видях, че съм написала, че ми трябва яйца, обаче не знам защо си мислех, че вкъщи имам останали яйца и не купих. Защо не купих? Да ядат, никога не са излишни. И сега бързам да отида до магазина, който е до вкъщи, за да купя яйца. Защото след 45 минути трябва да пускам линка за готвенето. Голям съм шматка, но тук някъде ви приключвам и влога, хора. Надявам се да ви е харесал, да ви е било интересно. Не знам какво се е получил, защото наистина този път нямах никаква идея какво ще снимам, какво ще става. Просто ви снимах някакви рандъм моменти с мен. Благодаря ви много за цялата подкрепа, за всичко и ще се видим в следващото видео.